дадем награди. А къде са децата, че нещо не ги виждам? Хайде децата да дойдат! Хайде децата да дойдат. Всички деца тук отпред. Идвайте деца, защото наградите скоро ще свършат. Къде са децата? Само едно дете виждам. Това не можете две. Айде и вие отивайте. Ето така се правим. Колко деца останаха? 3 и едно бебе 4. Децата получават надуваема плажна топка. Още една. Вяди и фризби. Аплодисменти за... Фризби. Ето ви ги